Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно. И днес ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Министър-председателят Бойко Борисов днес коментира снимките от спалнята му, където се вижда как спи, както и това чекмедже с пачки евро. Борисов обвини президента Радев в това, цитирам, че го бил сготвил, като му бил изпратил жена в резиденцията, която била направила снимките. Офицери от НСО отново казаха, че това е невъзможно. Борисов отхвърли възможността за експертно правителство и каза, че бил предупредил президента Путин за това, че не можело в България да работят шпиони. Това, което става, идва дни след като в това студио Цветан Цветанов припомни как той искаше да бъдат изгонени шпиони, като другите евродипломати, всъщност, хайде така да кажем, руски дипломати, както в други евродържави при скандала Скрипал. Но, каза Цветанов, лично Борисов е бил против. От своя страна, президентът Радев също коментира шпионския руски скандал, като каза, че защитата на националния интерес трябва да бъде приоритет и попита нещо, за което Борисов упорито мълчи. Кога ще бъде разследвано съдържанието на турските грами в списание Шпигел, които показват, знаете, много пъти говорихме, как Борисов и Цацаров се поставят в услуга на чужда държава, Турция. Освен това, президентът Радев каза, че не може да има индулгенция за шкафчетата, записите и корупционните сделки, които продължават. Индулгенция с експертно правителство и че, допълни Радев, време е Борисов да започне да ходи на работа. А какво казва в това време ДПС? Внимание! Те искат движението за права и свободи. Искат оставките на Борисов, на Радев, на Караянчева. Изобщо на цялата управленска гарнитура, но не и на главния прокурор Гешев. ДПС искат експертно правителство, което да усвоява евросредствата и да изпълнява тяхната програма на ДПС. Изобщо могат да влязат приемниците на Попов, Беров, Орешарски и да козируват на Гешев, т.е. на ДПС. А иначе, след повече от 2 месеца управлението, след като 2 месеца управлението неглижираше, унижаваше, провокираше или пък репресираше гражданския протест, отговорът към вкопчения във властта Борисов дойде. Казах ви, отровното трио даде заявка пред гражданите за програма и за създаване на политическо движение, което много вероятно ще се яви на изборите. В понеделник за това ще говоря с професор Минеков. Това гражданско движение ще бъде създадено, за да не бъде загубена енергията на недоволството и да има гаранция за отстояването на исканията на гражданите за смяна на корупционния модел. В тази среда има няколко важни въпроса. Как ще бъдат позиционирани отровното трио, Слави Трифонов и президента Румен Радев, който до тук беше единствения институционален гарант и защитник на гражданските искания. Господин Василев, президентът Радев би ли се изкушил да създаде своя партия? Слави Трифонов ще може ли да бъде новия Зеленски от ровното трио? Добър вечер и благодаря за поканата. Президента няма да създаде пряко той политическа формация. Аз съм сигурен, че той ще се бори за втори мандат, тогава, когато изтече първия, до година, ноември месец, ако не ме лъже паметта. Но, едно голямо но тук, ако той в третата заключителна част на неговия стратегически документ обяви какви са механизмите, които той предлага на обществото, за да се промени коренно модела на управление на държавата, тук цитирам коренно модела на управление на държавата, тогава може би биха се появили една или повече политически формации, нови или стари, които биха подкрепили тезите на президента. А Слави Трифонов би ли повторил Зеленски? Каква е вашата прогноза? Не мога да коментирам дали би повторил или не. Аз не мисля, че той има необходимите най-малко визуални качества, за да представлява българския народ. Мой гост е Слави Василев, завършил международни отношения в Бостън, беше част от екипа на Иво Христов, който сега вече е евродепутат, но преди това беше съветник на президента Радев Иво Христов. Не, запознахме всички заедно по време на кампанията и след като Радев спечели изборите,
Иво му стана началник на кабинета. Да. Така, с вас ще говорим за това. Каквото и да говори днес Борисов, изгонването на двама дребни руски дипломати в България, най-вероятно заради уражейния бизнес, това не променя общата картина на защитаването от София на руските икономически и геополитически интереси. Най-очевидният пример е строежът на Турски поток 2 в България, с което се похвали вчера и министър-председателя Бойко Борисов. Газопроводът, както и да бъде наричан, е част от държаното в тайна споразумение с Газпром за пренос на руски газ. Още по-неприятното е, че тръбата се строи с финансов риск изцяло за София от небългарски фирми и без одобрението на Еврокомисията. Знаете, тъй като този тръбопровод на границата в Сърбия е изцяло запазен като капацитет за Газпром. Това от Еврокомисията не може да бъде прието. Към това се прибавя и неясното все още приложение на санкциите на Вашингтон към Турски поток и към Северен поток 2. За всичко това след малко ще чуете Христо Казанджиев от Българския енергиен и минен форум. Година след местните избори, спечелени на косъм, не и без съмнение от ГЕРБ. Въпросът е какво се променя в София. Общината и кметицата Фандъкова се отказаха от обещанието за довеждащ транспорт на метрото. Проблемът с пешеходната зона на улица Съборна и шума на мотоциклетите, финансирането с 600 000 лева допълнително на определена като висаджийска фирма. Всичко това са част от многото въпроси, проблеми, които стоят на дневен ред. Какво се промени за една година, господин Бонев, ще говорим, но първо този скандал, който тази сутрин избухна в Диана Бат. С две думи, ще покажем и кадри след малко. Въпрос на приоритети на това правителство. В един изключително голям и добре оборудван спортен комплекс се строи автомивка, вместо там да тренират нашите спортисти. Автомивка, която за чието основи се лее бетон, но се води като преместваем обект. Ама вярно ли, че Кралев казал, искам там автомивка, за да си мия колата ефтино? Аз не съм го чул, но ако го е казал, няма да се учуда предвид на глуста на управляващото мнозинство. Мой гост е Борис Бонев, общински съветник от Спаси България. Ако продължим с наследството, което оставя 10-годишното управление на ГЕРБ и Борисов, един безпощадно доказан с черна хроника и с факти проблеме, че войната по пътищата постоянно катастрофира. Катастрофира в обучението на шофьорите, в безкрайните и неефикасни промени в закона за движението по пътищата, в контрола. Интересно е по някакъв начин да се направи сравнение, господин Тодоров, между жертвите, които се дават от COVID-19 и от войната по пътища. Не са съпоставими, но така или иначе е важно. Вижте, COVID тази година и следващата година ще отмине, но ние ще продължим да даваме около 5-600 жертви всяка година. И това е нещо, което не намалява, за съжаление. Ние сме и по тази черна статистика на първо място в Европа по броя на загинали. А коя е най-голямата причина? Липсата на контрол или липсата на добро законодателство? Няколко са причините, но ще ги коментираме по-подробно. С Владимир Тодоров от Българската асоциация на пострадалите при катастрофи. От темите, които следя в деня, трябва да отбележа, че почти революционни настроения има днес във Франция, след ето го представянето на решението на правителството да затвори изцяло ресторантите и баровете в областта на Марсилия за 2 седмици. А в 11 града мероприятията, публичните мероприятия се ограничават до 1000 души, събиранията до 10 души и това, което наистина утре ще говорим за това. Баровете трябва да затворят в 10 вечерта. Реакциите са на изключително гневно недоволство. Казах ви, почти фронта, въстание на бизнеса в тези райони. Те обвиняват бизнесмените, здравните власти в некадърност и непоследователно. Затова утре ще говорим пряко от Париж, Любомир Роглев, а мой гост ще бъде доктор Веселин Йолов. Две думи за времето сега. Две думи за времето на фона на кадри на живо от Пиран, Словения. С поздрав към вас, които ни гледате в чужбина, да кажа, че в България през нощта ще бъде ясно, минимални температури 11-16. Утре ще бъде слънчево, след обяд с купеста облачност, но почти без валежи.
Максималните температури ще бъдат между 26 и 31 градуса, в София около 27. Ето за секунди какво е състоянието на чистотата на въздуха в София на живо от сайта airsofia.info. Първите повеи на есента дойдоха и отново, както виждате, особено в западните части на столицата, се завръща замърсяването, което означава, че проблемите не се решават. Ето и как изглежда едно друго замърсяване на София, за което говоря от няколко дни. Шумовото замърсяване. Това е изключително сериозен проблем, който е не само в София, но и в другите големи градове в България. Фактът, че проблемът с шума вече стои нетърпимо, отново поставя въпроса за качеството на техническите прегледи, които, ако са свестни, няма как да не регистрират този проблем. Сега започвам поред. Казах ви, мой гост е политическия коментатор Слави Василев. Добър вечер. Но първо да видим какво казаха днес Борисов и Радев. Министър-председателят някъде в полето на строежа на Хемус се срещна с избрани и мълчаливи по неудобни за него въпроси репортери. Обобщено, с две думи, Бойко Борисов отхвърля възможността за експертно правителство, възможност лансирана от ДПС и от Каракачанов, отхвърля и диалог с Радев. Чуйте Борисов. Аз като дам оставка, какво си говоря с теб? Аз ще дойда под прозорците тогава. Това ли искат? Ще го направим. Ще дойде и това време. Орешаровото. Коварно, неговите хора, най-близкото му отражение, на жаргон ще казвам мезгот. Какво е много, много елементарен начин. Сега се една прекрасна господина, която дойде и на шкрака в моят състи всичките тези работи. Направите го по перфектен начин. Шапка ми свалям. Много добре така бях изучили ситуацията. Години наред са се готвили за един подобен момент. Няма да цитирам нищо какво в социалните мрежи пишат по повод тази прекрасна госпожа. Може да видите. А иначе Бойко Борисов допълни, че бил казал на руския президент Путин и на тогавашния министър-председател Медведев, че руски шпиони в България нямали работа, от което Кремъл не изглежда да се е впечатлил. Още повече, казах ви, Борисов беше твърдо против да се гонят дипломати, когато това направиха другите евространи при скандала, знаете, Скрипал, Новичок и така нататък. Тази тема коментира днес за шпионажа и президентът Радев, който каза и нещо много важно за разкритието от Шпигел, които засягат пряко Цацаров и Борисов, както и че не може да се издават индулгенции за шкафчета, записи и корупция. На никого, чуйте. Много са въпросите, на които трябва да търсим отговор. Трябва да има ясна информация в какво се състои този шпионски скандал, както трябва да има и ясен отговор на публикациите в Шпигел, където има и то сериозни обвинения, че държавното управление на България се поставило в услуга на управлението на чужда държава. И това трябва да бъде изчистено. Много пъти съм го казвал, но не виждам смисъл да ни тикат постановка, в която диалогът да бъде индулгенция и опрощаване за шкафчета, за начин на порочно управление, за корупция, за записи и така нататък. Няма как да стане. Аз си го казах вече няколко пъти. Не искам тук точно това място да се политизира темата, но не може хората с пълни шкафчета да канят тези с празни шкафчета за диалог. Няма. Не става. И за да има диалог, още веднъж повтарям, трябва да бъде поставен на здрава основа. Това ще рече разкриване на истината за всички корупционни схеми, които са се случвали и продължават да се случат в държавата. Защото ако не го направим, каквото и управление да дойде от тук нататък, то ще бъде със самочувствието и ще продължава по този порочен модел със самочувствието, че ще има индулгенция за всичко. Трябва да се сложи край на индулгенция. Време е първо премиерът да се яви на работното си място и оттам да прави изявление. И какви скетчове играе господин Борисов и какво казва, няма никакво значение. Легитимността е загубена.
и можем да строим бъдеще на държавата си справедливо и модерно, само на основата на истината. Както виждате, 2 месеца имаше и повече той да каже истината за шкафчетата. До сега нямаше изявление. Знаете как реагира спонтанно като гейзер за фейк новината за гръцки остров. Защо сега не реагира така, когато бяха записите и шкафчета? Така че няма да коментирам господин Борисов изобщо. Това каза президента Румен Радев в авиобазата Безмер, където, впрочем, се срещна и разговаря и с американската посланичка в София Херо Мустафа. А мой гост е, казах ви, Слави Василев. Кое е, първо, по тези днешни две изявления, как беше за прекрасната госпожа и за шкафчета, такъв съвсем горещ и популистки коментар? Ами, най-накрая Борисов ни призна, че госпожа е, или госпожица е направила снимката, което е една стъпка в правилната посока, според мен. Сега е време да ни признае, че той много добре я познава и снимките са абсолютно истински. Защото очевидно няма коментар по тази тема. Аз не разбирам как може... Аз знам какво представлява място. Двете вили. Те, вилата на президента и вилата на министър-председателя са една от други. Входът за тези вили първо е абсолютно блокиран. Ти за да минеш, първо минаваш едно КПП, после минаваш друго КПП. Абсурдно е да се твърди, че те са съседи. Борисов казва, че го дразнал Радев с дрон. Да. И го гледал. Значи, той Радев много правилно коментира. Той му е напълнил сигурно шкафчетата и той му е направил снимките. Това е абсурдно несъстоятелно твърдение и то е абсурдно до степен, в която напълни площадите в България, защото моето мнение е, че хората излязнаха на протест преди 70 дни. Не защото за първи път се изненадват, че корупцията е факт в България. Ами то такава снимка изкара хората по площадите. Така че циркът продължава. Това е коментара. Мисля си, а другата по-важна тема, защото ако има нещо, което до този момент по никакъв начин с една дума не е коментирал Борисов, това е Шпигел. Защото дори на въпроса на Вилдан Байрямова, имате ли дете от мис Бикини и така нататък, той каза не е глупости и така нататък. Никой не му задава, разбира се, въпроса за Шпигел, но е факт, че няма никакъв коментар. Борисов е в състояние да отрече всичко, включително очевидната истина, да си обърне гърба и да си продължи по неговия път с неговите инспекции. И ние, гражданите, сме поставени под fait accompli на френски. Тоест, това е положението. Министър-председателят речи и отсече. По-важното е, ако ми позволите да се върна към видеото, което показахте преди малко, е какво каза президента. Той каза, че диалог с министър-председателя не може да има, защото представете си реално какво ще случи, ако двамата се видят. Те какво няма да обсъдат темата шкафчетата ли? Те ще започнат да си говорят за какво? За промени в Конституцията, за пътя напред, за оставката на Борисов. Няма как разговорът да не включва основната тема – корупцията. И понеже Радев много добре знае, че Борисов, той ще се пошегува с неговия дебелашки хумор и ще каже, не, това е фейк нюз. Ти ми го направи. Ти ми го направи и може би двамата ще се засмеят радушно и ще продължат да си говорят по сериозните теми. Това е нереално. Да, че... обаче, а другата тема не е ли по-важна другата тема? За грамите на турското посолство. Не, естествено, това вече отваря адски много въпроси. Какво се е разбрал Борисов с Ердоган? Разбрал ли се е нещо с него? И тук не бих искал да навлизам в разсъждения, тъй като ще изпаднем в полето на теория на конспирацията, което не ми се влиза. Коя е за вас? Обикновено всички коментатори, анализатори всичко знаят и никога не казват не знам, не разбирам за вас. Кое е най-енигматичното при Борисов, при Радев, при протеста? Кое не ви е ясно? Не знам кое е най-енигматичното, но ще ви кажа мен, кое ме втрещява най-много. Как може 70 дни хората да ти викат под площада и ти да намираш всякакви политически коментатори, анализатори и цялата ти партия да обяснява, че, видите ли, това не е достатъчно, не са достатъчно хората на площада. Това беше първо. Второ, има и други мнения на други хора, които подкрепят правителството. Къде са тези мнения?
Предвид факта, че социологически проучвания излезнаха и казаха 70% от българските граждани подкрепят протеста, и управляващите продължават да имат наглостта да не обърнат внимание на това какво факт. Какво толкова странно има? Кой държи Борисов на власт, според вас? Борисов сам се крепи. Той си има мнозинство в Народното събрание. Всичките народни представители... Той беше готов на 2-3 пъти да хвърли оставка. Ама не я хвърли, нали? А защо? Това опираме до така нареченото зад кулисия. Може да просъждаваме малко и по тая тема, въпреки че пак ще навлезем малко в теорията на конспирациите. Защо снимките спряха да излизат? Защо изведнъж записите? Очевидно, ако ти имаш запис Борисов как свободно си говори в неговата спалня или стая или хол, ти само този запис ли имаш? Едва ли, разумно е да се предположи... Защо според вас спряха записите? Че, може би има други записи. И изведнъж записите спряха, Борисов остана на власт. Не е ли е разумно човек поне да предположи, аз не казвам, че това е истината, да предположи, че има някаква договорка между този, който притежава записите и Борисов. Защото и от двете страни... Въпросът е кой има записите и снимките. Това е, защото ако има сделка... Въпросът за 1 милион долара, както се казва. Така. В протеста има ли нещо, което не ви е ясно? Енигмата? Защото, нали, видяхте, по отношение на протеста на отровното трио и така нататък, всякакви критики, да ги нарека, бяха отправени. Отначало, че има млади, след това защо няма млади? Защо има предложение? Защо? Ние с професор Минеков ще говорим за това в понеделник, но на вас като профил този протест ясен ли ви? Аз би го определил така. Това е легитимен протест на свободни хора, които свободно изразяват политическата си воля. Тя не е по същество способна да даде решение тая политическа воля. Тя е с отрицателен знак стига. Но това е абсолютно легитимно и истинско чувство, което се споделя, според мен, сред широката общественост в България. Защото корупцията за никого не е факт. Тя е очевидна. Снимките именно това показват. Така че аз протеста би го определил последния начин. Аз също съм част от него, също ходя. Не всеки път, но когато мога. Това са млади, вече и не толкова млади, и всякакви хора, които желаят промяната. Въпросът е, откъде ще дойде тая промяна. За съжаление, протестът и хората на площада нямат призвание да се самоорганизират. Въпреки че вие анонсирахте в началото на предаването, че отровното трие прави някакви стъпки, за да може би да направят партия. Пожелавам им успех, дано да го направят, аз съм за. Но хората нямат призванието да се самоорганизират. Това е дело на политическите партии в нашата политическа система. От тук нататък може да проследиме с вас кои са партиите и какво предлагат те, за да се осъществи промяната. Тъй и кои са най-близко до това? Вие сте опитен журналист. Убеден съм, проследили сте кои бяха промените, които ГЕРБ предложиха за Великото народно събрание. Абсолютно несъстоятелни промени, те нищо нямаха да променят. И най-вече повече власт на Гешев. Да, на депутатите или изслушването на Гешев в Народното събрание, по същество няма да променят мутро-олигархичния модел на нашето управление. ДПС е абсолютно мълчание по темата. Те, естествено, тази политическа система безкрайно ги удовлетворява и те едва ли ще предложат. БСП, за съжаление, виждам ги, че и те се задъхват, не говорят достатъчно по темата. Струва ми се уникално ние да се намираме в политическа действителност, в която очевидно хората искат промяна, и ти като основна политическа партия да не я предложиш. Лека критика към тях. Нека да продължа само. Не са още много останали партиите. Христо Иванов и неговата формация. Също несъстоятелни предложения. Народното събрание да контролира главния прокурор. Това по същество няма да промени нищо. Единственото смислено тяхно предложение е политическите квоти в Висшия съдебен съвет да се намалят за сметка на професионалните. И остана кой? Слави? И остана Слави Трифонов, който е доказал в миналото, че има усет, разбира вятъра на промяната, когато той вее, но до момента той нищо не казва. Така че там трябва да гадаем. Сега, искам да говорим, защото малко време остана, за президента Радев. Вие сте завършил международни отношения в Бостън. Как попаднахте, как се запознахте с него? Абсолютно случайно видях по телевизията, беше още генерал, съвсем в началото. Човекът каза, в България няма разделение на властите.
И мене това изречение... И как се запознахте моментално с генерала? Ме грабна. Баща ми се познава с Корнелия Нинова. Mm-hmm. Аз показах на баща ми и викам, той човек ми направи много добро впечатление. И той ми направи връзка. Отидах при него. Баща ви беше... е колегата журналист Васил Василев. Да. Това да уточне на публиката. И попаднахте в Сиво Христов. С Сиво Христов ние бяхме 7-8 добре. Човек. И оттам тръгна цялата сега, тази епопея. Сега виждате ли с него, с Радев? Поддържаме връзка. Той еманципира ли се от ДПС? Защото Борисов каза, ДПС го избра. Радев, еманципира ли се от БСП? Това са отново несъстоятелни твърдения. Нека припомним, че българският народ, когато трябваше да решава, имаше два избора. Изборът Радев или изборът Цецка Цачева. Абсурдно е твърдението ти да твърдиш, че разнородна група хора, включително избиратели на БСП, включително избиратели на ДПС, включително избиратели на всички останали партии, пред тези две личности те са избрали Румен Радев. И ти да си смучиш от пръстите аргумента, че това са избирателите на БСП е първо, и на ДПС е първо унижение за тези хора, защото ти ги квалифицираш по един абсурден начин. Второ, тотално невярно като твърдение. Господин Василев, всъщност няма да създава партия президента Радев, така ли? Защото нека да кажа на зрителите, за да съкратя времето. Вие по-скоро искате да има възможност в България да има президентска република. Има президентска република във Франция. Макрон има президентска република и в... Това е много дълга... На Лукашенко. Нали? Много дълга тема, ако ме поканите. Можете ли пак, но да я формулирате с две изречения? Аз се надявам, че екипа на президента и неговия стратегически съвет ще предложат реална алтернатива за политическата система в България. Аз знам, че те работят от изключително много време. Това не е както Борисов събужда се четвъртък и петък анонсира, че има предложение за промена на Велико народно събрание и нова конституция. Екипът на президента работи от много-много време. Аз преди две години помня, че си говорих с него на тая тема. От тогава се работи изключително много. Надявам се той съвсем скоро да предложи алтернатива на сегашния начин, по който се управлява държавата. Какви ще бъдат тези предложения? Не се наемам да коментирам. И това да бъде основа за един скок напред, защото нашето общество очевидно закъсва. И вие предлагате френския модел, когато президента се избира пряко. Това е мое лично мнение. Да, само за да президента Макрон се избира пряко, но той има партия, която го подкрепя, след което следват парламентарни избори и се създава правителство. Тоест, хората Радетел съм на тъй наречения принцип на ефективно разделение на властите. Тоест, ние трябва да отнемем на политическия елит способността, неговата скрита, задкулисна, явна способност да разпределя всичко в държавите. В момента в Борисов той не само, че разполага с Министерския съвет, той разполага с неговото мнозинство в Народното събрание и той диктува какво да се случи там. Няма да подаваме оставка, 70 дни яйца и домати. Това е негова инструкция на неговите народни представители, които отхвърлиха вота на доверие на БСП, помните, преди не знам колко време беше. Тоест, ние трябва да отнемем на политическия елит неговата възможност, волята на един човек или на една малка група от хора, да се простира и в изпълнителна, и в законодателна власт. Добре, знаете ли кой ще бъде шеф на кабинета на Радев? Нямам идея. Не мога да ви зарадвам с отговор. Знам, че президентът е изключително консервативен от към подбор. Той трудно... Вие не сте? Нов... Не съм аз, не. А стария трудно... защо беше освободен? Защото имаше някакво разминаване между тях. Не се наемам да коментирам Добре. Какво е било то, но разминаване. Един си тръгва. Президентът продължава да е президент и... Много благодаря. Слави Василев, ще ви поканя пак, за да говорим именно за това. Дали има опасност от създаването на една президентска република, специално в България. Сега, като говорихме за Русия, на телефона е Христо Казанджиев, експерт от Българския енергиен и минен форум. Добър вечер, господин Казанджиев. Имаше кадри на живо от Фейсбук профила на министър-председателя Борисов. Какво не се виждаше от премиерския така, хеликоптер над Турски поток 2, който той нарича отново Балкански, беше разширение на газопреносната мрежа. Всъщност, какъв е проблемът? Знаете ли, не се вижда най-важното. Това, че не се виждат обезлюдените села, не се виждат разбитите пътища, не се виждат
попарените и не сбъднали се надежди на хората от северо-западна България, през където минава газопровода, за да достави газ в Сърбия, а нищо не се прави за газификацията на северо-западна България и с възможност за развитие на бизнеса в тази, може би, най-изостаналата част на България. Добре, в икономическо развитие. Това е макроикономически погледнато. Но вие ми казахте, че има и една голяма тайна около този газопровод. Голямата тайна всъщност е свързана с липсата на готовност за транзитиране на руски природен газ през Сърбия и Унгария до Австрия. В последно време Унгария съобщи, че тепърва започва изграждането на своята част от проекта, което означава, че количествата планирани за транзит през България няма да се случат до 24-25 година и от тук възниква проблема как в края на краищата България ще си възвърне на изразходваните средства, които на всичкото отгоре тези разходи се плащат предимно на чуждестранни компании, вместо в този проект да бъдат ангажирани предимно български компании и българска работна ръка. Така че големите приказки за създаване на просперитет на българското население трябва да ги забравиме. А големия проблем е всъщност, че това споразумение на Булгаргаз с Газпром за строителството не е публично, нали? То беше някакво между правителството. Големия проблем е истината за това какво всъщност се има в предвид с реализацията на този проект. Тайно е споразумението между Газпром и министър Петкова, подписано през 2017 година, което е, може би, най-секретният документ в Министерството на енергетиката. Ние от Български енергиен и минен форум се опитахме да получим достъп до него, но ни беше отказано многократно. Така че, всъщност, проектът се реализира като класически транзитен газопровод, който няма да бъде и в момента не е планирано да има връзки от него към дунавските градове, които чакат от много години да бъдат газифицирани. Господин Казанджиев, така или иначе, да? 90% от износа към Сърбия е ангажиран капацитета от Газпром, който ще бъде проблем при одобрение от Еврокомисията, а изобщо не се знае в твърдяването на американската позиция по отношение на санкциите за Турски поток 2 и за Северен поток 2. Така има голяма неяснота във въздуха. Разбира се, че има неяснота. Нещата са твърде спорни от правна и от политическа гледна точка. За съжаление, нищо не се предприема в тази посока, но пак подчертавам, при една правилна политика, национално отговорна политика, газопровода може да се трансформира от турски поток в действително балкански поток, елемент от европейския проект Набуко. Така че е въпрос на политическо решение как България ще реализира този проект и с каква цел, което, за съжаление, не се вижда в момента. Много ви благодаря. Това беше Христо Казанджиев, експерт от Българския енергиен и минен форум. Сега продължавам. Мой гост е, казах ви, Борис Бонев, общински съветник от Спаси София. Естествено, че ще говорим за съборна, за довеждащия или отвеждащия транспорт към метрото и за какво ли не. Проблемите са много, за съжаление. Обаче аз искам да покажем на зрителите това, което показахте в ранната утрин. Недоволните хора в Дианабад, в този софийски квартал, който иначе е много приятен, но и там през застрояването. За какво става въпрос? Става въпрос за разполагането на изграждането на една автомивка на територията на спортния комплекс Диана. Точно така, това е видеото от тази сутрин. Всеки ваш зрител може сам да види, че става въпрос за наливане на бетонни основи, за изграждане на стабилна конструкция, въпреки че по документи това се води преместваем обект. Същевременно в закона ясно е записано какво е преместваем обект, а именно обект, който, както може да се досетите, може да бъде във всеки един момент взет и преместен. Ако някой ми обясни как може бетонни основи и колони да бъдат лесно преместени или въобще преместени без да бъдат разрушени, наистина ще съм много благодарен. Ами да ви обясни министър Кралев. Министър Кралев или Софийската администрация, която издава разрешение това нещо да се случва. Хората заплашиха,
че ще блокират близкото кръстовище. Кое... Да, аз ги призовавам да блокират това кръстовище, за да може това безумие да бъде спряно. Но вижте, този казус, те са стотици, може би хиляди подобни казуси в София. И те не са от вчера или, или от днес. Това чухте ли казуси, това признание които... на Джема Грузданова? Бившата председателка на комисията по външни работи на Народното събрание, което каза, че години наред не е могла да се справи. Накрая отишла при Цветан Цветанов, той решил проблема и сега тя отива в неговата това партия. Това много, много ясно показва каква е структурата на, на действие на управляващото мнозинство. Те не могат да създадат система, която да работи, която да решава проблемите, без да се налага някой наш човек да се намеси, за да реши конкретният казус. Това умишлено е направено така, за да може хората да бъдат зависими от съответният партиен човек и за да в крайна сметка институциите да бъдат напълно завладяни от въпросната партийна върхушка. Ние сега ще продължим по софийските теми, но тъй като вие участвате, нали, в протестите. Ами аз се извинявам и за моя глас, че малко е паднал, точно разбира, заради викане на оставка на последния протест. Добре, на 22. Анализа ви? Ами вижте, исканията, всички искания на, протест, на протестите от първия ден все още не са изпълнени. Нито има оставка на правителството, нито има оставка на главния прокурор. От тази гледна точка те трябва да продължат и ще продължат, докато това нещо, докато тези две неща не се случат. А сега забелязвате ли, че, например, политолози близки до, до властта казват, а не, не, много ни харесваше протеста първия месец тогава, не го казваха. Сега не ни харесва, защото нямало млади. В предварителния ни разговор стана ясно за кои политолози става въпрос. За Огнян Минчев той го написа. Факт е, че аз лично съм доста разочарован от подобни позиции. Може би господин Минчев трябва да дойде на протеста, да види каква е автентичната енергия на протестиращите, на които просто ми е писнало толкова години държавата ни да се управлява от един не особено интелигентен, изключително нагъл човек с една клика зад него, която унищожава демокрацията, унищожава устоите на нашата държава, за да може да намести своите фирми и да спечелят пари за тях. Добре, и така или иначе цитираме Огнян Минчев, обаче той казва, че всъщност вас, младите хора и не толкова младите. Какво на този протест. Комунистите да не дойдат? Това ли ви яхват Майя Манолова, президента Радев и ще дойдат комунистите? Чувствам... Защото вие нямате памет от битката аз срещу конкретно комунизма имам доста ясна памет. Имам доста ясна памет, защото цялото ми семейство е пострадало от комунистическия режим. И дядовците ми са били в Белене, Луциан и Микре, взели са ни имоти. Аз много добре знам каква е моята семейна памет и уважавам тази семейна памет, но не приемам на фона на това абсолютно безобразно, почти диктаторско управление, някой да ме плаши, айде да не го сваляме, защото да не дойдат комунистите. Че той Бойко Борисов е продукт на комунистите. Каква е, къде е логиката в такъв случай? Бойко Борисов е продукт на комунистите, продукт на тайните служби, на едни генерали, на едни кръгове. Това какво не е, не е известно ли на господин Минчев или на всичките тези политолози, които ни плащат се с комунистите? Но аз ви предлагам да оставим тази тема, да се върнем на София, защото там има... 7 минути има. Първо, доста проблеми. Вие публикувахте и недоволството си от това, че общината се отказала от така наречения довеждащ транспорт, автотранспорт до метро. Тук говорим просто за един хаос в, по отношение на управлението на градския транспорт на София. И ще ви дам пример. Ето днес, например, имаше заседание на, на Общинския съвет, на който се прие един доклад с над 30 различни промени в градския транспорт. И между някои от тях, които са доста окей, няма проблем, бяха прокарани други, които са абсолютно страшни по отношение на осигуряването на удобно обслужване на гражданите. Например, беше предвидено тролейбус на линия номер 5 да бъде разредена. Автобус на линия номер 306, която е довеждаща до метрото в един от най-гъсто застроените и населени квартали Младост, беше взето решение да бъде спряна. Нощният транспорт беше удължено неговото спиране, за мен лично без съмнение, само единствено за да бъдат обслужено таксиметровото лоби, което има силни връзки с управляващата партия в столичната община и за да не може да се даде алтернатива на хората при придвижването им през нощта. И разбира се, най-скандалният случай в този доклад, който, това е причината, поради която аз го квалифицирах, освен като хаотичен и непрофесионален, но и като силно лобистки. Защото беше гласувано да бъдат дадени допълнителни 600 000 лева на година към вече даваните 1 300 000, т.е. близо 2 милиона лева на година за обслужването на няколко села в София с общо 1200 пътника на сегашната линия. Всъщност, линия
21-22, тя е една обща линия, се разделя на две отделни линии. И затова ще бъдат давани 2 милиона годишно на фирма, която според множество публикации в медиите е свързана с бившите висаджийски структури. Каква изненада? Каква изненада? И е показателно няколко неща, че един от вносителите на този доклад и много така голям защитник на тази концесия, на отдаването на тези северни линии на градския транспорт на тази фирма, е човека, който внесе доклада преди 4 години тази фирма именно да вземе тези линии, внесе всички доклади през годината. Кой е той? Карлос Контрера от ВМРО. Сега той е вносител и на този доклад, който дава допълнителни 600 000 лева на фирма, която преди да има решение на Общинския съвет, вече беше закупила автобусите, с които ще обслужва това разделяне на линиите. Изненада. Даже си беше програмирала изненада. Вече табелите на автобусите бяха програмирани линия 21, линия 22. Аргумента беше, тя фирмата си ги е предвидила в бюджета. И аз казвам, коя сериозна фирма ще инвестира толкова много пари, за да закупи автобуси, ако не е сигурна, че те ще влязат в употреба. А за да е сигурна, че ще влязат в употреба преди да има решение на Общинския съвет, означава, че договорката е направена някъде извън обектива, зад кулисно. Като слушах днес изключително жалките опити на управляващите от ГЕРБ да защитат този доклад и да защитат... Кой го защитава от страна на ГЕРБ в общината? Съветниците, които се занимават с транспорта по принцип, но много жалки опити и за мен просто няма вече никакво съмнение, че на ниво София, ВМРО са абсолютно, да не използвам някакъв по-циничен израз, но ГЕРБ вече са изцяло зависими от ВМРО. Каквото ВМРО каже, това ще става. Очевидно, това е поне в София резултат. Те ще ви вкарат вас в казармата, ВМРО, за отмъщение, такива работи да говорите. То, ако говорим за казарма, беше наистина впечатляващо онова интервю с господин Джамбаски, който се оказа, че въпреки, че е голям радетел да ходи в казарма, не е ходил в казарма. Моето лично убеждение е, че мъж не се става в казармата. Мъж се става тогава, когато изпълняваш своите обещания, тогава, когато държиш на думата си. Като говорихме за влиянието на бивши силови структури. Това вижда ли се и в проблема за улица Съборна? Там просто се вижда, че едни собственици на магазини, в които по техните собствени думи пазаруват около 30 клиента, с цени, които обикновения, пък и не обикновения човек не би могъл да си позволи, са недоволни срещу превръщането на тази улица в пешеходна. Въпреки, че всякакви експертни доклади през годината и оценки са казали, че тя е ключова за осигуряването на свързана пешеходна достъпност в центъра на града и в нашия град. И за мен лично е малко лицемерно тогава, когато протестираш, че няма къде да паркира твоите клиенти или къде да паркираш, за да си пренесеш стоката, когато правиш доставки. Но от 12-те оставени места в момента там, мисля, че вече 6 или 7, те са си ги купили в режим служебен абонамент. Тоест, те са си решили проблема с паркирането, взимайки от местата на живущите на тази улица. Но същевременно продължават да протестират и да са недоволни спрямо това решение. Но вижте, независимо дали те протестират или не, факт е, че няколко месеца след решението на Общинския съвет улица Съборна да стане пешеходна, все още не са изпълнени голяма част от нещата, предвидени в плана. Липсват кашпи, няма контрол на незаконно паркиралите, не са разположени пейките, не са направени дребните ремонти, които щяха в крайна сметка да придобие някакъв малко по-нормален вид тази улица. И това е между другото нещо, което се случва с всички проекти, които бяха обявени, но така и не се достигна до тяхната реализация. Спомняте си, дори с кмета Йорданка Фандъкова представихме проекта за реконструкция и трансформация на булевард Патриарх Евтимий. Много мнозина ви обвиняваха, че така, сте колаборационист и така нататък. Очевидно, без да знаят или по-скоро без да разбират факта, че харесва ли ни или не Фандъкова е кмета. Ако аз искам нещо да постигна, без тя да застане зад него, няма как да се случи. Проблема обаче какъв се оказа? Че тя може да застане зад някакъв проект, може да излезе публично да каже, че го защитава и след това пак да не го направи. Знаете, което ясно показва, че тук не говорим за приоритети, сега всички, не говорим които за политическа смелост, а за просто нежелание и некомпетентност. Всички сега, господин Бонев, ви обвиняват, че не направихте партия и нямате 9 или 10 души в Общинския съвет. Вече го обсъждахме многократно. Не, знаете ли защо ви питам? Защото сега има обвинение, че от ровното трио искат да направят партия. Значи, какъв е коментарът ви? Вижте, никога няма угодия. Затова аз предпочитам да се гледат реалните действия и факти. Ето за Патриарха. Реалните действия и факти са, че това е най-добре защитеният проект по отношение на организация на движението
правен в историята на София. Освен, че беше осигурено място за всички и това е в пълен синхрон с мерките, които толкова много градове предприемат в ситуация на коронавирус, да приоритизират градски транспорт, велосипедно движение, пешеходни зони. Това нещо беше направено по този начин. Имаше време за обсъждане. Бяха получени над 130 положителни становища и само 20 отрицателни. И само защото хора излязоха и казаха, не ни взимайте паркоместата по булевард, по който и в момента е незаконно да има паркиране, Йорданка Фандъкова даде назад. Това е, ето, този човек управлява София. И аз призовавам всичките и над 200 000 избирателя да отворят предизборната й програма и само да си запишат дали тя е 99% лъжец или 100% лъжец. Защото тя няма намерение нищо от това, което обещава да изпълни. А София няма нужда от такъв кмет. София има нужда от човек, който има план за този град, как да го направи модерен и в крайна сметка заедно с останалите европейски градове на едно ниво. А не само да изоставаме и да попадаме в една дупка, от която после десетилетия няма да можем да се измъкнем след това управление на ГЕРБ. Много благодаря, Борис Бонев. Спаси София. Госпожа Фандъкова е поканена в това студио, ако иска да отговори. Това беше Борис Бонев. Продължавам с Владимир Тодоров от Асоциацията на пострадалите при катастрофи. Преди това реклама. The new fully electric Kia e-Niro comes with a range of up to 455 kilometers in a single charge. So you're free to go wherever you want. You can enjoy the sun at the beach. You can go skiing. Or you can drive home after a hard day's work. There's nothing like a Niro. Kia, the power to surprise. Пушители. А знаете ли как възниква никотиновата зависимост? Никотинът влияе на рецепторите и това води до привикване. И как да се справим с това? Вземете Табекс. Той защитава рецепторите и помага да се освободите от никотиновата зависимост. Без стрес за 25 дни. И не забравяйте да приемете Табекс на време. Откажи цигарите с Табекс. Лекарствен продукт без лекарско. Понякога в стомаха ни бушува буря. Нарушава се баланса му и той не може сам да се пребори с лошите бактерии. Затова се нуждаем от помощта на Probiotic Medilacta. Със своите 5 милиарда добри бактерии само в една капсула, Probiotic Medilacta регулира чревната микрофлора и връща естествената хармония в стомаха ни. Probiotic Medilacta. С гаранция за качество от Френски институт Русел. Probiotic Medilacta. Само една капсула дневно. За хармоничен стомах. Bulls.com. Your digital world. Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Мой гост е Владимир Тодоров от Асоциацията на пострадали при катастрофи. Изпратихте ни снимки, с които искате да придружите коментар, който показва защо България губи войната по пътища. Не знам откъде е. Първо, може би, от кравите по околовръстното или каквото и да е. То всичко е много интересно. Това всъщност е северната тангента. Продължение на вашия гост, едно от много... Борис Бонев. Много от неизпълнените обещания на кмета Фандъкова. Това са затворените отбивки за много софийски квартали, които вече стоят 5-6 година по този начин. И хората, които живеят на 200 метра от северна скоростна тангента, не могат да се включат, защото пътя не е достроен. Това е 5-6 година. И те трябва да обикарат, може би, 10-15 км да се качат на магистралата. Така, това е пешеходна пътека, ясна е работата. Маркировката, която... Нали си спомняте, имаше една акция на прокуратурата по време на Цацаров за някаква проверка? Да, така. Но тук по-интересно е, поставяме въпроса, защо България, фирмите, които извършват, това е концесионна дейност, маркировка, защо те не използват качествени бои, а защо на всеки 6 месеца трябва да се подновява тази маркировка? Съответно, тя не се подновява. Това са съоръжения, които стоят със седмици невъзстановени. Виждаме ги по софийски булеварди.
Виждаме много интересно, това вече извън София. Обезопасителни системи, това е онзи ден на околовръстното шосе, се разхождат крави при 5-лентов път, при скоростен път. Абсолютно опасно за движението. Могат да загинат хора, загивали са хора при такива инциденти. И това е сега любимото ми, което изпратихте. Това е от Сливен. Това е от Сливен. Това завършено или не е завършено? Това е велоалея. Това е велоалея, която има препятствие, така е кръстена в Фейсбук. Не мога да знам дали е завършено, но към този момент изглежда така. Надявам се това да не е окончателния вариант, добре, защото наистина е опасно и неприложимо, разбира се. Господин Тодоров, 100 пъти сте или приблизително сте гостували в това студио. Защото още от времето на Максим Ставийски до днешен момент говорим за едно и също нещо. Голямата промяна, за което наистина кметицата Фандъкова заслужава поздравление, че се слуша във ваши и на други хора препоръка да бъдат сложени камерите на буслентите. Но до там. Вече хората говорят за шумови камери, за камери за ограничаване на скоростта. Единственото, което в София се промени, беше надигнатите пешеходни пътеки и осветените пешеходни пътеки. Те в някаква степен успокоиха движението, свалиха средната скорост. Но оттам нататък има проблеми, които продължават да не са решени с вече 10-та година. И ние постоянно ги повтаряме, няма чуваемост. Вчера беше обявено, между другото, че на въпросния газопровод, за който говорихте, Турски поток 2, 474 км, са поставили оптичен кабел. Имах разговор с министър Лиляна Павлова, може би, когато преди 5-6 години тя беше министърка. Защо в тези нови магистрали, които се дават милиарди левове, не се заложи оптичен кабел? Защото един оптичен кабел дава възможност за въвеждане на интелигентни транспортни системи, за датчици, които мерят температурата, за системи, които предупреждават за ранен сблъсък, за паднала мъгла, за катастрофи. Такива табла сме виждали много по Европа. Но тук не се слага, защото някой е бил забравил да пусне оптичен кабел. Включително не съм убеден дали те в тези нови магистрали, които сега се строят, и към Калотина, и към Хемус, дали това е заложено. Защото на Струма и на Марица, новите последни магистрали, там няма оптичен кабел. И не може да има такива системи. Други проблеми, структурни, защото като говорим за наследството на тези 10 години управление, един закон за движение на пътища пък беше разделен и не е ясно. ГЕРБ, не искам да политизирам въпроса, но нека да кажем, че една от предизборните обещания беше да имаме нов закон за движение по пътищата в последния парламент. Да, започна се да се работи, направих се проект, който се раздели закон на три части, да останат. И това беше добре, защото не може ти да учиш правилата за движение, в същото време да имаш някакви абсолютно ненужни натоварване носи и как се прави технически преглед и изискването за пункт за технически преглед. Да, раздели се този закон, след което решихме, че няма да има три отделни закона, хвърлихме ги в коша и сега ще правим някакъв нов закон. Тоест, това е едно неизпълнено обещание, което те поеха като ангажимент. А може ли според вас 5 години да се ремонтира един мост? Ремонтира. В другите държави се... За кой мост говорим? Говорим за моста на Витиня, който е затворен 5-та година. За ремонт. В другите държави сигурно за такъв период ще прокопаят тунел. Извинявам се, тунел. Говоря за тунел. Mm-hmm. Говоря за тунел. 5 години се ремонтира тунел. Той е затворен и се извършва... Какво казвате, че проблема е в инфраструктурата, освен във всичко една друго? Една част е в инфраструктурата, една част е в администрацията, голяма част е в инфраструктурата, голяма част е в администрацията, голяма част е в липсата на административен капацитет. Не може ти да обясняваш години наред, че има проблем с шофьорските курсове, с часовете по обучение. И ето сега вече, след 4 години, вече да вкараш наредба, която да регламентира тази дейност, да се дават реално часове, автоинструкторите да бъдат на трудов договор. Защото когато той не е на трудов договор, собственика на автошколата не може да му въздейства, че той краде от часовете. Не може, когато ти излезе... Завършваме. Излиза ли България от хаос по отношение на тази война? По отношение на тази война не сме започнали все още, за съжаление. И това е поредната черна статистика, на която сме на първо място.
в Европа. Наред с всички смъртни случаи, корупция, смърт по сърдечни съдови заболявания, ниски доходи и на, съответно и в войната по пътища на първо място брой загинали. Много благодаря, Владимир Тодоров. Благодаря, така завършваме. Благодаря за вниманието и подкрепата. Ще се видим утре в 20 часа, когато мои гости ще бъдат Костадин Костадинов от партия Възраждане. Владимир Владимиров да говорим за Македония. Пряко от Париж ще включа Любо Роглев, а с доктор Йоло ще говорим за COVID. Разбира се, приятна вечер. Това беше Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Това издание на Денят можете да видите отново в полунощ.